Fireboy и тук с мен е Multikiller. Здравейте. И днес ще си играем Skywars. Само ние двамата. Изтеглен мап. Да. Да не се очудите. И... Всичко е направено от готини хора тук. Много готин мап е това. Разгледах го преди това. Ти на коя посока си, бе? Червено. Демек насам. Аз съм си към скина, брат. Аз съм велик. Това е моя скин, брат. Това ми е главата и на моя скин. Наистина. Ама Добре. без устата ми. Без устата. Нищо. Влизам. Аз съм Джеронимо! What the fuck? Защо има вода? Ау! Ау! Бази кривата вода! Вау! Крива... Не викай. Крива вода. Чекай, моля те, не викай. Разпърчитосал съм те. Защо? Край, брат, виж ми честа. Край, брат! Слизам Направо долу. съм те. Вуд. Щастлив. Моята почти същият. Направо ако каза същия. Трябват ми блоките. Окей. Уау, колкото му. Аз те виждам. И аз тебе не. Окей, това е същото. Взимам това нещо. Блоковете. Защо сме... Айде ще взема. Чисти звука на Макс. Окей. И внимавай. Ямък. И аз имам. Се стрели. Стрели няма. Аз имам. Колко? Сега ще лика. 25. Fuck you! Искаш ли факел на зданието? След малко ще ми стане само на факел. Хора, ако видяхте това, щех да февна и то много мазно! Играем до 5 точки. Който, ако се чудите, можем да се връщаме 5 пъти. Аз съм ръчнал. Аз ръчнах. Браво. Чакай, тук ще се помеся. Разбил съм те. Направо съм те разпарчетосал. 1-0, Диляне. Какво стана? Отвърлих се. Ако чувате някакъв друг глас, това е мой най-добър приятел. И тук минава камион. Много се извинявам. Се извиняваме. Но играем навън. Защото вътре е шумичко. Не е така да го шумичко, кажем. направо шумно. Аз много Крещящо. да му слипне на детмина. Окей. Колко... И няма обувки. Вау. Вау, няма. Няма. Къде си, бе? Не знам. Виждам те. Баси мизерниците, бе! Няма ни един диамантен бутуш! Аз имам диамантени бутушки. И един тапанарски диамантен бутуш няма, брат. О, тук има готин джест. Охо! Мали, ако има тук енвил. Ако има тук енвил. Моля ти се да има енвил. Енвил. Някъде енвил. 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 Защо? Фак. Мама. Аз този съм го брал. Окей. Щастлив съм. Защо? Защо? Мога ти драсна клечката.
Не. Какво направи, бе? Барикада! Чакай аз тук малко да си разгледам нещата. То потвари цялото дърво. Имаш стрели, бе? Да. Имаш само една. Колко ти свалям? И аз да. Имаше само една. Право. Само едничка. Да. И какво? Олей, бусак! Идвам! Да те! Пребия. Каня ли съм на гости? Да. И там много. Желателен гост. Окей, вече не съм желателен гост. Ау! Само ти давам стрели. Не, аз тук си намерим. Нищо. Чакай, бе, брат. Чакай! Беше ми лагнало и бех отворим крафтинг тейбъла! Едно. Няма. Това ще е за всичко този епизод. Надявам се да ви хареса. Как Дидо се предава. Ако е така, дайте палец нагоре. Не забравяйте да се абонирате. И да се предадете. Чао. Човек! Дай пак, бе.